Здравейте, YouTube, аз съм Пепо и днеска ще играем кариер мод с ПСЖ. Вижте какъв отбор си направих. Антуан Гризман крило, Лавит Кам и сега купихме Пол Погба и съборим за Иско под наем. И добре да почваме. Съдим когато почнем. И добре почнахме матча. Играх малко, само да ви кажа, играх малко на кариер мода ни с ПСЖ. Не малко, ами доста, за да направя така наречения готин отбор. Сега докато си намерим Кам или докато Иско приеме, ще играем с Лавеци, дето вкара 5-та минута. Лавеци ще ни Кама, докато намерим Иско. И така, сега привлякохме Пол Погба. Той разделихме с Лукас Моура да купим Гризман. Детето много добро попълнение. Тактичен, бърз, силен шут. Изцяло добър играч. Пускаме топка към Гризман. Вижте. Опа. Тук пропуснахме гол. Централен на Гризман. И тук вратаря на Пояс. Фаната. Отбора не го знам. Лавеци. И това е гол на Златен Ибрахимович, 21-та минута. Той запазва Маркан Суарес. Сега малко ПСЖ сме в криза. И не се знае, мога да продадем някой от играчите ни. Мога да се разделим с един много добър играч от тима Матуиди. Матуиди е един много добър играч. И касана дума за оферти, поне 30 оферти ми пратиха за Антонио Лопес, защото е добър, млад и добър вратар. Добър, млад и ефтин, в принцип, но няма го дадем. Ако ще го продадем, си купим някакъв добър стабилен вратар като Нойер, такива, Дихея, Касиас. Но за сега не мисля да го продаваме. И също купихме и Александър Лаказет. За CDM по защитник мисля да взимам Яя Турема. Той не е много... Той не е много млад, ма и взехме Погба. Той в 2014-та мисля, че и към 21 годишен. И ще трябва да търсим Кам. Това е уважително. Лавец се справя добре като Кам. Опа, тук положение и изпуснато. Малко ми гадно, че се разделихме с Лукас Моура, но
Сега скоро се разделим и с Тиаго Мота. Тук засадам на Едисон Кавани. Проедем Матуди му да купим и Серхио Рамос или Пике. Вижте колко е тактичен Антуан Гризман. Но аз съм прост и не му игра. Видите как ги минава просто. Но аз пак не му игра. Браво, добър шпагат на Давид Луиш. И къде подаваш чак там? Ого. Лук Пловдив са оправили. Извините, гледам мача на Лук Пловдив и... О, златна новица. Опа. Гледам мача на Лук Пловдив и Хасково. Луко бият с 4-0. Ловете си. Виждате Антуан Гризман за малко отближе, но защита на този отбор добре се справя. Браво на Алвеш. Алвеш може да е стар, ма чупи мивки. Антуан Гризман. Или за защита моя взема също и Джером Болтенг. Доста е стабилен, пък за Кам още както от началото иска да вземем Хамес Родригес. Ще видим. Тук трябваше май да е дуспана. Не видях много добре. Браво на Антонио Лопес. Напоследък много добре се справя. Пред мен е вратар за 18 милиона поне. Разделихме се с Лукас Море, защото той е малко стар, пък Антуан е още младък. И добре се справя. Гледайте. И бърз. И тактичен. И Едисон Кавани провали гола на Гризман. И хем имаше сега, и хем го провали. Бахте тъпто. Но братите, примерно, като играх последния ми матч, там бяхме равни с уния. Да, те наповедаха и той стрелям с Алвеш и Ибрахимович беше точно пред топката и така какъв беше то спаса брат. И така Ибрахимович блокира топката и се ядосах много. Пак към Гризман.
Вижте. Но мрака стати и такива щни. Тук е Верати центра. И Златен Ибрахимович отбелязва за 3-0. То преди в епизодите ми, освен Кавани и Ибрахимович, никой друг почти не отбелязваше. Сега ще играе малко лавец да се докаже той. И сега ще видим класирането. В следващия ни матч е срещу Луза. И дори това ще е днешния епизод. Надявам се, харесва и чао!